Започваме с доза сутрешна мотивация, само дето в момента е вечер, в момента е полунощ, изкъпах се, сега ще лягам, но мотивацията. Аз съм си под душа, къпя се и слушам подкаст, винаги като се къпа под душа, слушам хелт, бизнес подкасти, телефона ми не се мокри, слагам си го там удобно, отдалечено на рафчето, вътре в остъклението, за душ кабината, перфектно. И сега е точно излязъл последния епизод на Боян Москов и Мария Боева, ли се казваше, се и забравям фамилията. Той, който гледа моите видеа, със сигурност гледа и тези подобни бизнес подкасти. Да, аз ги харесвам, гледам всеки епизод, надъхваме, много ми е любопитно да слушам на такива теми, обичам да говоря на такива теми, това ми е и работата. Обаче имам проблем с всички, които до сега съм чула какви продукти продават от техните менторски програми, са някакви книги и някакви продукти, които са ми тотално ненужни, тотално странни, чудя се кой ги купува, на границата с лекия скам, на границата с лекото безмислие, тип плацебо ефекта, ако е някакъв, не знам, като добавка. Всички имам чувството, че от тяхната менторска програма продават книги или добавки. И то някакви добавки, в смисъл не утвърдени, да речеш протеини, ами някакви малко точно на плацебо типа, както и да е. И просто книги, кой си ги купува? И те са писани с ChatGPT, кой се хваща, кой потребител се хваща на това? Сега просто поредният, такъв, всъщност са се събрали видеото, подкаста е събрали с нещо като в една стая, където техни избрани участници от менторската програма малко на брой си споделят за бизнесите, влизат в дълбочина, разказват за продукта, показват си сайта и стратегиите и всички в стаята им дават все едно съвети за подобрение. И както и да е, като слушам просто и конкретно продукта, бизнеса, който в момента говореше, момчето, продаваше някаква добавка, беше в някакво шишенце, с някаква пипетка или нещо подобно, срещу, не знам какво, кръвна захар ли, срещу помагало на първо, второ, пето, шесто, ама по никакъв начин няма как да си купа аз такова нещо и не смятам, че някой осъзнат човек наистина навътре в нещата ще повярва на този вид продукти, ама абсолютно, може би и да не съм права, не искам да седя и да говоря. Всъщност имам уважение към конкретно този човек и конкретно към всички, които без значение дали на мен ми харесва идеята за техния продукт или услуга, уважение, че правят това, явно изкарат пари, има резултати, цифрите не лъжат, така че уважение за това. Но ето тук идва мотивацията, че тези хора, след като са успяли да продават такова нещо, коя съм аз, че да не мога? Ето, това много ми е помагало винаги и сега просто за пореден път ми помогна, така малко да живна, че след като те се справят и те продават продукти и услуги, които според мен не биха се продавали, значи коя съм аз да не вярвам в моите продукти, всъщност, смятам, че пък моите продукти са готини и хубави, да не мога да го правя. И изобщо да не мога да влизам в каквито и да е, нови предприемачески дейности, бизнеси, услуги и така нататък. Ами, мога. И вие можете. След като тези хора могат, и вие можете. И по същия начин си повтарям абсолютно същото, като минавам по край спирката, дето са баничарниците, пиците, дето ги ядат само шестокласниците, те на парче, мазните закуски. И гледаш хората вътре са някакви, според тебе, не са на много интелектуално ниво, не са много, обаче го правят, обаче са намерили начин, плащат онлайн, намерили са това, има документалност, има разрешение, има там лицензии за кухненско ли помещение, каквото и да било. Или пък, нямам нищо против циганите, уважавам ги, има всякакви, но, виждаш някакви хора, които се чудиш наистина по някой път как се оправят в живота, ама правят бизнес и го правят. И коя съм аз тогава, че да не мога да го правя? Се ще се оправя някакси. Така че, това помага и си го повтаряйте. Айде, лека нощ. Но добро утро, после влога продължава. Да. Добро утро. Тези дни съм всъщност не тези дни, някакси цялото лято съм в една доста кофти серия на лош сън.
и лошо разпределение на работата, с малки изключения. Има дни, деци казвам, ние стигни се, обаче други просто, а именно късно лягане, ставам така или иначе към 6-8, смисъл 7-8, не мога повече да спа, но имам малко сън. И с нощи пак, мисъл, легнах си, след като постоянно записах това, което казах, още час време след това, в смисъл, аз си легнах в един и тъй като, знаете ли, като имате нещо на следващия ден, което знаете, че не ви е приятно и не искате да започнете с това деня, и затова, обаче това вас ви чака и ви притеснява. И нали, ако сте от 9 до 5 работите в някаква компания, хич не ви е бе. Без извинение, наистина. Но като е вашия бизнес, просто няма кой. Мисля, вие трябва да го направите. В случая имах едни видеа, които ги влача от 20 дни и не съм ги направила. Това е за клиента ми от UK. Бяха ми изпратили преди 20 дни по моя идея за сценарий 3 войсовъра и не съм ги... И тъй като имам за тези 3 войсовъра, това беше от пътуване и в Испания за плочки и с фабриките и им бяха изпратили от 3 дни там, където бяха посещавали, от 3 дни видеа, снимки и просто според идеите за видеото трябва все едно да групирам видеята, да направя видео всяко около 40 секунди, 50. И това някакси си го представям все едно като голяма надвиснала работа. Обаче с нощи реших, нека да изплюя този път всичко несмляно на Design Expert, дизайнерите, с които работя, и да видя какво ще направя. Защото аз винаги гледам, въпреки че те са там, за да ме улесняват и да ми пестят време, някакси аз винаги гледам максимално да им смеля задачата. Ако е видео, искам да ми направят някакво видео, да кажа много точно как си го представям. Ако това видео е направено от много под видеа, да им ги изпратя, че и последователността да кажа, или да кажа от това видео отрежете това, вземете тази част, защото аз си мисля, че те се научат да не мога да разчитам, че те ще вземат правилното решение, правилните части от видеята, точно така, как си го представям. Но този път си казвам не. Просто давам им 3 войсовъра, давам им всички там 100-150 малки видеа, деца от между там 4 и 10 секунди от късачни кадри снимани и съм им казала по тези 3 войсовъра максимално близо, както могат да подберат кадрите, така че да отговарят темата на видеото, на идеята на войсовъра, на това, което се говори. И ще видя какво ще се направи, защото просто това иначе аз трябваше да го правя сигурно подбор да час, 2 и пак да не го направя. Така че ще видим какво ще отговоря. Дано да могат да го направят и дано да го направят така много прилично. А сега ставаме. Днеска е 15 август, 8:30. Днес ще работя в... Аз между другото не пия кафе, не ми трябва разбуждане, нямам ритуали. Ставам, включвам компютъра, сядам. Аутфит. Чек. Буквално за една минута се оправих, измисли зъбите. Ролон, гланц, вода и отиваме на работа. Работата е пътуваме до работа. Пристигнахме. Така, значи, няма с нищо да заменя работата от вкъщи вече, защото в смисъл, ето, готова съм 5 минути от ставането до сядането пред компютъра. Иначе, като бях в Кардиф миналия месец и там 3 дни ходих до шоурума, бившия шеф. Трябва да спра да повтарям бившия шеф. Просто искам да make sense, нали, всичко, което казвам. И там губих по 3 часа в посока от събуждането до стигането до работа. И просто, в смисъл, дори 1 час, твърде много ми се вижда. Така, сега, ще работя в супер серии
8:40 в супер серии от по няколко минути или може да е половина, един час, час и половина, концентрирано ще отхвърлям една по една задачите. Сега просто са се наредили някакви такива деца и малко досадни и не много приятни. И между тях ще правя някаква физическа активност, спорт тук вкъщи, ще излеза в парка, ще си оправя дрехите, ще си оправя съдомяната, ще сготвиме. Така, просто не мога да седа на един стол 8 часа, нито 6 часа, нито, мисля, сигурно максимум за концентрирана, максимум преко 4 часа, когато нещо много ми е на тъгъдък. Започваме с първото нещо. Първото нещо е да, изпращам едно видео за една интеграция, едни детайли около една интеграция с складовата система и Shopify на бизнеса за плочки до тези хора, които ще правят интеграцията, защото едно нещо се сетих, което може да е проблем и сега ще им го обясна на скрин рекординг. Между другото най-добре и най-лесно се обясняват нещата с скрин рекординг, къде да обяснявам дълги имейли, да слагам скриншотове, но направо ме хващат улите, ако трябва по този начин. А за скрин рекординг просто си записваш екрана, директно показваш какво е и готово. Hi Steven, here is one question that came from all the meetings I've got with the different software companies that might be able to develop the tile calculator. So it's regarding the price syncing from Sage to Shopify and what when we have a product on sale. So for sale, I'm using this app, Sales and Discount. I'm not using... Добре, час по-късно свършиха двете най-гадни задачи, да пиша 2 имейла, които бяха свързани с това да запиша скрин рекординг, за да обясна неща. Втория имейл беше изпратен до една софтуерна компания, с която имах среща преди 2 седмици. Аз имах среща с 13 поне за разработка за едно такова къстъм приложение за нашия сайт. За плочките. Като казвам нашия сайт, аз и моя имам предвид и Wooden Magic и Tiles Ahead, всичко е мое и наше, но просто всички бизнеси, с които съм работила, с които продължавам да работя, с които ще работя, ги приемам, нали, като просто едно като свои, така. Мисля, че ще работим с едни индийци, индийска компания. Представят се, че са based в UK, 100% не са. Но те са направили нещо подобно, 2 такива подобни разработки за 2 други сайта. И шефа ми, бившия шеф, се свърза с един от тези сайтове да ги попита за фидбак относно компанията, която е разработила техния, нали, подобен на това, на което на нас ни трябва тайл калкулатор за плочки, за площ, за покриване на плочките. И те дадоха добър фидбак, че компанията е респонсив, че тези индийци говорят добър английски, че вършат бързо работата. И това беше и най-евтината оферта, която сме получили. 600 паунда някъде. Ще имаме нужда и от 2 допълнителни разработки всъщност, свързани около тази задача, но нали, едва ли нещо ще прекрая, в смисъл, едва ли всичко ще стане над 1500 паунда. И все пак след малко ще прегледам останалите оферти, които съм получила. Ще кажа какви цени съм получила. Само видях, че една оферта е за 11 000 паунда. Просто аз предполагах, че буквално ще варира между... Офертите ще варират супер много, между 1000 и 11 000. Но ще им откажа. Но това след малко. Сега да оправя прането. В момента е някъде около 12 на обяд. Всъщност, след като бях изпратила тези 2 имейла за 2 скрин рекординга, където обяснявах, майка ми се обади да й помогна с оправянето на плащането на един subscription за Google One, там за платената почта също. И след това правих тесто за кифлички, защото в момента правя зеле, мачкам зеле. Зеле с пиле, от отдаване не съм яла. Правих си
кайма, между другото, искам да си направя печени сладки картофи, има такива цели, да ги разпоря и да я... Не кайма, кътно тежко месо, лукче, доматче, подправки. Просто в момента малко бълк си готвя. Днеска нямам тренировка, затова това ми е тренировката. Направих тесто за кифлички, защото утре ще изкачваме мусала с едни приятели. И аз обичам. Ето, може ще втасва, ще го закрия. Обичам, когато... Тъй като много обичам да готвя, използвам всеки удобен случай, когато съм с приятели, т.е. повече хора. Обичам да готвя за хора. Да направя някакви неща, особено като е баница, като и кифлички с сирене. Това са просто fan favorite. Така че ги правя. Утре 6:30 ни е срещата. А пък така ще зарадвам, надявам се, хората. Имам и брауни, което направих преди няколко дни. И е в хладилника. И сега мачкам зелето, малко да спихне. И това е. Сега ще направя всъщност обяд, авокадо тост. Ще си го хапна. Ще пусна една реклама и ще продължа с готвенето. Значи, то Face Track не ма кефи. Дай да го дизейбълнем. Така. Face Track-а, между другото, на тази камера и на всички други вече AI тракинг опции, ако имаш гимбъл и така нататък, е яко. Но, може би, докато съм в склад, докато върша работа, докато наистина ми трябва нещо да ме снима, аз и постоянно съм местя, обаче точно в момента тук ми центрира лицето. Бих искала тези Face Tracking опции да се сложи главата ми и лицето в горната част на картината, не по средата, защото така има прекалено много отрязване реално на това, каквото правиш. И за какво говорихме? По принцип, като бизнес идея и желание, искам да имам ресторант в Плевен. Място, на което да си правя всички неща, дето искам. Защото готвенето ми доставя най-голямо удоволствие. Това ми е едно от трите хобита. И просто наистина така се разтоварвам, почивам си. И затова често вкъщи просто дори да няма какво, дори да съм си наготвила за деня, измислям нещо ново, какво да си сготвя или някакъв десерт, който да направя. Просто за да мога да творя с тези две ръце. Вече всъщност някъде, не знам, някъде часа е 1-2, не съм свършила нищо работно, защото просто се увлякох адски мега много с готвенето. Целият план започва за деня да ми отива на кино, което не е добре. Ще го наваксам. Надявам се сега. Но просто докато навивам тези кифлички, вече свършвам да е втората ва. И съм тотално увлечена и слушам подкаст. Чудя се, изведнъж се сепвам и викам, о боже, имам много друга работа за вършене. Но пък си мисля как, не знам дали така е при вас, но много често в живота, потикнати от родители още в началото на образованието ни и така нататък, правим неща, които не сме добри в тях и защото не сме добри в нещо и ни се казва как трябва да се упражняваме много в дадено нещо, да ставаме добри в това нещо, точно защото трябва да апгрейдваме там, където не сме добре. А всъщност смятам, че трябва да засилваме там, където сме добре, но това някак си не се възпитава в нас от малки и което е много грешно. Например, аз след 7 клас, цял 7 клас, майка ми ме караше да ходех на уроци по български литература, не само за малките матури след 7 клас, ами да вляза в американския колеж след 7 клас тук, нали, в София. Аз съм от Плевен, не ме приеха. Но пък ме приеха в НПМГ, Националната природо-математическа с профил география. Сама си се явих, сама си се подготвих по география, сама си се явих на изпита. Влязох една от първите позиции, защото просто обичах географията и ми беше много интересно и помежду другото, така в последния момент решихме да се ява на този изпит. И просто защо хората постоянно трябва да се бием там, където не сме? My point is,
искам, правя дигиталния маркетинг, правя e-com бизнеси, нека да не ми харесва ми, добра съм, правилни съображения имам, отдава ми се, вече съм много така навътре като специалист в нещата и обхващам много неща, но просто искам да имам ресторант. Мисля, че това ще ми достави огромно удоволствие. Разбира се, ако имам ресторант, последното нещо, което ще бъде да готвя, а пък аз реално заради това искам да го започна, но това изисква доста инвестиции. Добро утро! Пак е неделя. В неделя ми е просто най-спокойно да си организирам работата, така да споделя някакви неща. Това по лицето ми е кисело мляко, защото вчера изкачвах мусала и естествено не се намазах, изгорях, така нататък. Между другото, вчера ми се случи нещо, което не ми се беше случвало. Бяхме на мусала и един човек почина от друга група. При слизането от върха надолу, малко след като започнеш да слизаш надолу, един човек беше припаднал, мъж. После се оказа, че е починал, инфаркт и гледахме спасителна мисия с медицински хеликоптер, нали, не се знаеше дали е починал или не. В рамките на половин час, това поне е хубаво, видяхме реакция и хора, в смисъл беше станала паника, бяха адски много хора, между другото е такова задръстване и такъв поток към мусала сега през топлото време, че даже е неприятно да ходиш и да го изкачваш, но беше станало задръстване на пътеката, трябваше да минаваш буквално така да подминаваш, да заобикаляш тялото. Дойде хеликоптер след около 30 минути, беше трудно да кацне, имаше силни ветрове. В крайна сметка, нали, приключи мисията, но в смисъл това го гледаш наистина отблизо. Ние вече, като всъщност дойде хеликоптера, аз конкретно бях продължила доста по-надолу и минала и заслона, обратно към хижа мусала, но имаше приятели, които защото бяха просто блокирани там и това са го гледали, имало и деца. Като цяло, да, доста, за съжаление, човек получил инфаркт, просто не е бил физически добре подготвен. Бил е с много статично ежедневие и при изкачването мусала не е труден връх, но когато тръгнеш да го изкачваш, там има последния един час от заслона до върха. Определено си е тегаво, защото постоянно все едно изкачваш като стъпаловидно и включително сърцето ми се правеше и трябваше така от време на време да спирам за 1 минута, да си поемам въздух, да понижа пулса. Но човек, който но аз тренирам, аз се движа, аз правя кардио и кардио и силови упражнения всеки ден. Но за някой, който не го прави, е тега, мисъл, явно, да. И това просто ме кара да си замисля, в смисъл, за да предотвратя рискове за себе си от такива случки. Просто трябва сърцето да е в добра кондиция, трябва да се тренира сърцето, трябва да... Просто съм физически много активна. Така. Вчера целият ден беше това, между другото, 30 000 крачки и 1700 изгорени калории, такава физическа активност, просто топ. След това храненето ти е супер, гладен си, чувстваш се добре, че ядеш. И сега, сутрин станах, сега е 9 часа, пуснах постове в социалните мрежи за намалението, което свършва края на август, но няма много поръчки. Трябваше да направя One Big Purchase онзи ден за нов телефон за себе си, просто защото този е на 5 години. Това е Samsung Galaxy Note 20 и се използва от 5 години. Всяка 1 минута този телефон е работник и работи. Но той тотално умря. Разлепва се, копчетата му за волюм не работят, скриншоти не могат да се правят. Най-големият ми проблем е с паметта за съхранение, защото когато работиш с много файлове, обработвам, бизнесе, на мен ми трябва 1 терабайт. В смисъл, на мен ми трябва максималното. Всъщност, ако има телефон с 2 терабайта,
си купа него, но сега си поръчах 1 терабайт, нали, Samsung Galaxy Ultra 25, последния модел. Всъщност паметта ми е най-важното и камерата. Тази камера толкова вече деградирала и затова използвам DJI Osmo Pocket 3, с което снимам в момента и за лични и за бизнес цели последните месеци. Но вече, да, просто телефона е абсолютен мъст и като камера, и като памет за работата ми. Не мога. Аз половината от нещата ги върша през телефона, снимането и видеята са, нали, топ приоритет. И да, сега въпреки че да, пуснах полза намалението, имам да пусна още едни сторита, трябва бързичко да монтирам едно видео за един продукт, за да го добавя, защото не е просто сега, примерно и тук пуснах го това като банер за продукта, за стори, за намалението, за помощната кула, но не е просто достатъчно. Трябва да пуснеш и второ и трето стори, да обясниш повече за продукта. Ако може и да е с видео, което показва някакъв важен фичър, най-добре. Но докато си оправям тук пера се тези ежедневните неща, нали, естествено аз не мога да го правя в тишина, съм си пуснала бизнес подкаст на канала Varnapreneurs от преди 2 дни. Как се скалира бизнес до 15 милиона лева оборот с Стоян Добрев от Белебокс. Ето го. И аз много съм огледала неговите. Той участвал и в Пристани Никола, както аз. И в други подкасти слушала съм историите, но просто винаги е добре така да чуеш маркетинг, бюджети. Тук се говореше конкретно за бюджети. Бюджета на месец рекламния им е 115 хиляди само за метареклами за България. И в момента точно съм го паузирала, но минах въпроса, който водещия му зададе за Румъния и всъщност той споделя, че им е тегало в Румъния, не са очаквали да е толкова бавен растежа там и румънския пазар ги е изненадал. I feel ya. И мен ме изненадва румънския пазар, много е тегъв, не знам, мисъл. Наистина, за да знам, че всичко съм пробвала и трябва да запиша румънски да уча. На уроци вечерни тук в София. Трябва поне да мина първо и второ ниво, да мога да говоря пред камера, дори, нали, с научен текст. Предварително, но поне да имам правилно произношение, да ме виждат, нали, не знам, това може би да доведе до не знам, трябва да го пробвам, трябва да се запиша на уроци на румънски, най-вероятно, но трудно е. И той казва, че просто рекламите нямат такива резултати с инфлуенсъри в Румъния, казва, че са по-скъпи и споделя как за един инфлуенсър 3500 евро за там стори за Рил, 3500 евро, guys. И той инфлуенсърът донесъл, защото наскоро точно минало това, и донесъл 5 поръчки. 5 поръчки за 7000 лева. И да, просто пробиването на румънския пазар казва, че е трудно. Да, е такива интересни неща слушам неделя сутрин и ще видим с какво ще продължим. Всъщност, ще видим с какво ще продължим. Има толкова много с какво да продължа, че ми се реве. Не защото, аз мисля, всяко едно от тези неща да трябва да направя, ми е готино и приятно и няма проблем. Просто ми се реве, че е толкова много, искам толкова много да правя, искам просто нещата да са успешни. Така. Имам една много важна тема в момента за дискутиране. Какво става с Google Ads акаунтите ни на всички български бизнеси за български сайтове с навлизане на еврото. Защото когато си създаваш Google Ads акаунт, трябва да си избереш валута, това е една от първите стъпки и след това не можеш да промениш това. Трябва да си направиш нов акаунт, ако искаш да смениш валутата. И съответно на нас валутите са ни в лева. Чух всъщност от няколко места, че трябва да си направя нов Google Ads акаунт за българския сайт и това означава да създадеш всички и нали стария ще бъде спрян.
И това означава да създадеш всички реклами наново и те наново да започнат да се оптимизират. Демек, каквото си градил дълго време, е едно майната му. И това го чух за първ път преди 2 дни. Майка ми се обади да се консултира с мен, дали съм чувала нещо подобно, защото нейната дигитална маркетинг агенция, тя използва дигитална маркетинг агенция за реклами в Google и социалните мрежи. Защо не и правя аз рекламите? Това е отделен въпрос. Но така сме разделили нещата, защото истината е, че всъщност не мога да огрея на всякъде. Да. Тя използва дигитална. Но това между другото готино, защото така аз наблюдавам опит, в смисъл здобивам се с опит. То всъщност не здобивам се с опит, ами по-скоро си затвърждавам, изграждам мнението за дигиталните маркетинг агенции, че нямат добавена стойност. Anyway, но те са и казали, че да, трябва да й направят нов Google Ads акаунт в евро и да спрат стария. И аз тогава всъщност забих, че наистина това е viable, защото наистина лева не може да промениш валутата на Google Ads акаунта, както вече казах. И след това започнах да чета, не съм между другото чела много, не съм много ресърчвала в ChatGPT и така нататък, за това как се прави този транзишън и дали наистина трябва да си създам нов Google Ads акаунт. Затова ви питам вас, ако някой от дигитална агенция, който работи, който има по-тесни връзки с Google, изобщо всеки може да се изкаже по тази тема, ако има какво важно да каже преди да реша каква стъпка да направя за Wooden Magic. Но в потвърждение на това, че май наистина трябва да си направим всички ние нов Google Ads акаунт, защото вчера, изкачвайки мусала, си говорих с един друг приятел, който има бизнес и той използва NetPeak, дигитална маркетинг агенция, чували сте я 100%. И те точно това правят. В момента им сменят правят им нови акаунти на всичките им клиенти. Тоест, в смисъл, щом те го правят, значи мисъл да трябва да се прави. Като те като имат така какъв си Google Gold, Platinum, извънземен партньор са договорили с Google да има 2000 евро или лева, не знам честно казано, ваучер за тези нови акаунти, които се създават на всички стари бизнеси, които са клиенти на NetPeak. Това разбира се не е валидно за всички, които си правим нови акаунти, просто клиентите на NetPeak могат да се възползват от тази преференция. Това е по въпроса. Сега аз ще ресърчвам повече. И като си говорих с този другия собственик, той е казал, че по-добре сега да се стартират акаунтите, докато е слаб сезон, за да може рекламите да имат 2-3 месеца, докато дойде пик сезона, ноември-декември, да са горе-долу леко добре по-оптимизирани. Минусът е, че си губиш оптимизацията на рекламите и няма да докарва толкова поръчки през първите няколко месеца. Плюсът е, че всички сте в тази лодка и всички конкуренти ще направят това и на всички ще са ви изкапани нещата за първите няколко месеца. Но друго нещо е сега, което on another topic. Сега, седнала съм днес да правя един нюзлетър за намаление на един продукт, защото в момента тече намаление, лято намаление на сайта. И от много време не съм пускала нюзлетъра, откакто всъщност от 2 месеца може би, което е смисъл, нищо не съм правила по имейл маркетинга. Това е много зле. Много съм назад, много изоставам с нещата, много... смисъл не съм правила от 2 месеца, както ми напусна служителя, което само по себе си беше грешка. Но още каквото се убеждавам, че просто е това с наемането на хора и те да вършат неща и да разчиташ, че ще ги вършите просто супер и да разчиташ, че ще намират отговори, ще намират решения. Какъв е в момента така да се правя аз имейла през билдъра на CloudCard, след малко ще го направя и румънската версия на Shopify. Отнема ми много време, защото билдъра на CloudCard е много смотан и тъп, няма автоматично запазване на промените, както например е в Shopify и в Klaviyo и във всички други модерни имейл софтуери, така че CloudCard, моля ви се, не сте мръднали, откакто съм започнала да ви използвам от 4 години насам.
никакви развития на платформата почти няма. И правих аз половин час неща, след това натиснах хикса и не съм запазила нещата, не съм накликнала бутона запази, но след това отново започнах да изграждам нюзлетъра. Добре, сега ще покажа, обръщам камерата и така правиме. Така. Добре. Така изглежда, нали, нюзлетъра. Разбира се, гледам го да изглежда добре на мобилна версия. Това е десктоп версията, но на мобилна версия изглежда тук, като сега сме на мобилна версия. Така. Ето, така изглежда на мобилна. Всичко едно по друго, нали, доста по-добре. Какъв е проблема? Сега, тук се въвежда заглавието на имейла, това, което се вижда, нали, като си отвориш почтата. И знаете как имаш заглавие и подзаглавие, като preview line. И там също можеш да сложиш много важна информация. Защото не можеш, примерно всичко важно, ако тук примерно сложиш лято намаление минус 15% на еди какво си, примерно на preview line, отдолу можеш да сложиш намалението свършва в края на месеца или само тази вечер, или само някакви такива допълнителни неща, които е хубаво да се знаят за кампанията, просто не можеш да ги сместиш, защото и това е максимум, което можеш да сложиш на един ред. И след това ще има точки. Така. Обаче в CloudCard няма тук поле Preview Line, както има в Shopify. И ние, аз съм казвал, нали, до сега, и включително и хората, които са работили, нали, работника, да е напуснат, той не беше намерил, реално не е погледнал. А реално това съществува. Просто трябва да се отиде ето тук на Body, и така скроваш. И ето тук знам, че не е интуитивно и реално не е много така досетливо тук да го видиш, но при header текст. При header застава под заглавието на имейла и реално ето тук защо нашата кола е предпочитана. Това съм сложила като preview line. Просто не се казва preview line в CloudCard, е при header тексти, каквото е там, но essentially това е. И това трябваше сега да го намеря. Чак сега го виждам след 4 години. Всъщност от 2 години използваме имейл маркетинга и нюзлетъра на CloudCard. Но работника, на който съм плащала, не го е намерил. И сме си мислили, че няма такава опция за CloudCard Preview Line. А то има. Това е.